أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي المتقين والصالحين، أحمده سبحانه وأشكره وهو السميع العليم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد بأفضل الصلاة وأتم التسليم. Скъпи брати и сестри, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Слава на Аллах, Азза ва Джал, Господаря на световете. Слава на Аллах, Азза ва Джал, който ни обсипа със своята благодат, препитание, семейство, здраве. Още повече слава на Аллах, който ни удостои да бъдем от онези, които са признателни. Защото Аллах тя е дал на много хора, но малцина от тях са признателни. И няма по-голяма загуба от това човек да не бъде признателен на неговият Създател. И Аллах тя казва в Коран Керим: وَلَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. И ако вие сте признателни, ако вие сте ми благодарни, аз ще ви надбавя повече от това, което съм ви дал. Салату салям за Хазрети Мухаммед, личност, пейгамбер, онзи, който беше пример, олицетворяваше исляма, Коран и сунната, онзи, който побратими враждуващите племена, които воюваха векове наред. Аллах Азза ва Джал да бъде доволен от всички вас за това, че днес отделихте от вашето време, за това, че ни поканихте в това прекрасно място. И знайте, че мястото и времето, което прекараме заедно заради Аллах, това е истинска инвестиция за ахирета. Всичко останало е загуба. Наистина, времената, в които живее днеска човечеството, са изгубили много ценности. Изгубили сме морал, етика, уважение и всичко това, което преди години крепеше и семейството, и умета, и човечеството, ако щете. Наистина времената, в които човек живее днеска, са време на гурда или странство. Всеки си мисли, че самостоятелно може да оцелее, опитва се, тича, но накрая изпада в заблуда. Защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: Ядуллахи ма'ал джамаа. Ръката на Аллах е върху колектива. Тоест Аллах Азза ва Джал дава подкрепата на кой? На хората, които са джамаат. И в предание казва: Фемен шезде или нар. И който се отдели от групата, той се отделя за огъня. Следователно, темата, която искам да разгледаме днеска, е една от най-важните и най-актуалните. И най-добре ще усетите вие, които сте извън България, които сте оставили вашите близки, вашите населени места, приятели. Това е темата за братството.
Какво казва Исляма за братството? Предходната нощ споменахме за етиката, отношението на човека към неговия Творец и нуждата от това да се обърне към него. Снощи говорихме в Тафая за най-великата връзка на човека със Създателя, най-великият ибадет, а именно намаза. Наистина днеска се наблюдава, че тялата на всички нас са близко, но сърцата са много раздалечени. Факторите са много. Динамика, отдалечаване от религията, слагане на преден план неща, които нямат голяма стойност. Не сме приоритизирали нашите приоритети. Затова, скъпи братя, ако ние не сближим сърцата си, колкото и да са близки нашите тела, Аллах не ни дава успех. В увод искам да спомена, че на Запад се въвеждат дисциплини, методи на общуване и възвръщане на обществените връзки. Когато те бяха преди нас, изкачваха се, стигнаха до много успехи, но загубиха човечността. Загубиха братството. Загубиха онази социална връзка, която крепи обществото. Сега отново започват да изучават дисциплини, как отново да се върне това. Ние, мюсюлманите, алхамдулилlah, нямаме тази нужда. Защо? Защото нашият път е отъпкан. От нас иска да отворим книгата, да седнем, да си поговорим, да чуем и ще видим, че при мюсюлманите тези проблеми ги е нямало и не трябва да ги има. Наблюдаваме как хората днеска имат онова нещо, което преди 30 години не си са представили, че могат да притежават 10% от него. Но днеска виждаме хора богати, но нещастни. Притежава всичко, няма сладост в неговия живот. Следователно виждаме, че материалната стойност не е водещата в живота на мюсюлманина. Тя не ти сервира истинското щастие, за което всеки един човек мечтае. Аллах Азза ва Джал с неговата милост постави една свещена връзка между мюсюлманите, която се казва Ел-Ухуатул Имания, верското братство. Мюсюлманите да бъдат братя не по кръв, а по религия. И затова казва Субханаху ва Та'аля в един велик аят: Иннемел му'минуне ихва. Наистина вярващите не са нищо друго, освен братя. От този аят много от хората не го знаят, не са го чували. Други може би са го чели, но не са му отдавали такова значение. А трети дори да са го знаели, може да са го пренебрегнали и да са се отдалечили от него. Затова целта на тази лекция, скъпи братя, е да заздрави връзката между всички нас, да възвърне онази чест и величие и щастие, което се корени в истинското братство само заради Аллах, заради нищо друго. Думата братство в арабски език означава ухула. И когато я погледнем през призмата на арабският език, казва ухула е онзи човек, братството е с онзи човек, който ви събира един корем. Според езиковото значение на думата, твой брат е онзи, с който сте лежели в един корем. Но в шерията, в терминологията на исляма, казват, братството е участието на човек с друг в един корем от двама родители или само от единия.
Тоест, всички ние знаем, че имаме брат или сестра по майчина и бащина линия. Някои хора имат брати и сестри само по бащина линия, други имат брати и сестри само по майчина линия. Думата братство или брат в Коран Керим има 5 значения, 5 вида братство. Тълкователите на Корана обясняват и казват, първото братство, това е кръвният брат. И дават довод от Коран Керим и казва, فَإِنْ كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ. Тоест, когато говорят за унаследяването, когато един човек замине от дунята и казва, ако този меитин има братя, наследници, то за неговата майка се полага 1/6. Втория вид братство, казват учените, по племенен род. От едно племе, когато са били арабите и преди тях, казват, той е мой брат. Тоест, ако ти си от рода хаджиеви, на всеки твой род можеш да кажеш брат. И Коран отново ни казва и казва وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا. И към адитите се обърна техният брат Худ. Те бяха езичници, той беше вярващ, но Корана ги нарича братя, т.е. братя от едно племе. Същото казва и за Семуд. وَإِلَىٰ سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحٌ. И към семудеяните, когато се обърна техния брат Салих. Виждаме второто значение на тази дума означава братство по племе или по род. Третият вид братство, това е братството, което ни касае нас, за което ще бъде темата ни тази вечер. Верското братство. Тоест, онова, което свързва двама мюсюлмани, единствено вярата и религията заради Аллах. Дори да нямат никаква кръвна връзка. Казва Аллах Теаля, فَأَسْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. И чрез благодата на своят Господар, той ви стори да бъдете братя. След това казват учените, другият аят казва, братство в обичта. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ إِخْوَانًا. На ахирета, когато мюсюлманите бъдат на едно място, Аллах преди да ги вкара в дженнета, ще снеме от тях омразата, завистта, ненавистта, която е била при тях. И казва Аллах Теаля, и снехме от техните гърди ненавистта и ги сторихме братя. И последният вид братство, казва учените, има значение другар. Когато един човек дойде да се плаче при Дауд алейхи салям или при Сулейман, казва инна хаза ахи ляху тисун ва тисуне на'джа. Казва, този мой брат има 99 овце и знаеме случката за онзи, който има една овца и неговият брат му я взима. Акцента, който казахме тази вечер, скъпи братя, е верското братство. Първо, защото Аллах го повелява, обича и желая това да бъде водещото сред нас. Второ, защото всички ние имаме един Творец, Аллах Азza ва Джале. Имаме един пратеник, Мухаммед салаллаху алейхи ва салям. Имаме една книга, Коран Керим. Имаме една цел всички, да влезем в дженнета. И тук се поражда въпроса, тогава за какво е това деление? Заради какво е тези къвги, това обръщане на гръб, това сърдене? След като имаме един създател, един пратеник, един Коран, една цел, защо е всичко това, което днес е ерозирало в обществото и мюсюлманите не могат да се гледат един с друг? Затова, скъпи братя, религията, вземайки това под внимание, ни дава формула да излезнем от блатото, в което тънат много от нас. И поставя принципи, основни принципи, чрез които отново да се изгради братството.
Преди исляма племената враждуваха едно срещу друго, избиваха се, бяха стигнали върха на неверието. Аллах Азза ва Джал изпрати Мухаммед салалаху алейхи ва салям и го описва в Коран Керим как рахметул лил алемин, милост за световете. Чрез този рахмет той отново ги събра, отново ги обедини и ги стори братя, с които да се гордее, и братя, които показаха как се живее истинският ислям. Затова ще споменем тази вечер няколко точки, които акцентират върху тази тема, именно братството. Първата точка, казват учените, верското братство е ибадет. Ние всички знаем за ибадетите, основните и най-широко разпространените: закят, намаз, хадж, садака, говеене. Но тук учените казват, не само това е ибадет, но искренността към твоя брат, да проявиш искренност, това е ибадет, който ти носи дивиденти в позитивна насока. Да помогнеш на твой брат в най-трудното положение също е ибадет. Усмивката в лицето на твоя брат мюсюлманин също е садака и също е ибадет. Всичко, което човек е от полза за мюсюлманите и му подаде ръка в най-трудният момент, и това се смята за ибадет. Ибадет, за който не се изисква нито гусул, нито абдес. Ибадет, в който няма нито рукю, нито седжде. С това, скъпи братя, Коран Керим идва с един велик аят, и този аят всеки трябва да го запомни, да мисли върху него, да го осмисли и най-важното да се опита в неговия остатък от живота да го приложи. Казва Аллах Теаля: иннемел му'минуне ихва. Наистина вярващите са братя. Това важи и за нашите сестри. Мюсюлманките трябва да бъдат сестри заради Аллах. Това, което говорим тази вечер за мъжете, нали, в мъжки род, това важи и за жените в женски род. Расулуллах салалаху алейхи ва салям казва един велик хадис, който хадис, когато осмислим, ще усетим сладостта на имана. Ще усетим сладостта на вярата. Казва Расулуллах: мюсюлманинът е брат на мюсюлманина. Хадис, предаден от Абу Хурейра. В аята Аллах Теаля повелява това братство и това добро отношение, тази подкрепа, и казва: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Казва: и взаимно се подкрепяйте, взаимно се насочвайте, взаимно си помагайте в праведността и богобоязънта. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. И не си помагайте в греховете и враждебността. Когато видиш твоят брат да залита, не казвай да отива да го няма. Подай му ръка, издърпай го от блатото на заблудата, на неверието, на харамите. Расулуллах казва: унсур ахаке залимен ау мезлума. Подкрепи твоят брат, без значение дали е угнетител, дали е угнетен. Казвате: я Расулуллах, ако е угнетен, да му помогнем. Разбираме, да, ще му помогнем. Но как да помогнем на нашия брат, който е угнетител, залим? Казва: като го възпреш от извършването на гняв. По този начин му помагаме. Ако ние истински заживееме този аят, ще усетим една сладост, която днеска много от сърцата са лишени от нея. И като казваме, че Расулуллах беше пример във всяко едно отношение, във всеки един аспект от живота, пример за нас до съдния ден, виждаме, когато се пресели в Медина, първите два акцента, преди да се образува мюсюлманската държава, първите две важни точки, които осъществи Расулуллах салалаху алейхи ва салям, какви бяха?
да построи джамията и да побратими вярващите. Да построи джамията защо? Защото това е центъра, това е възпитателният дом, това е образователният център. На времето джамията в Медина имала роля за всичко. Расулуллах там е учил хората на намаз, там е писал никях, там е развеждал, там е отсъждал между хората. Това е бил центъра, в който всички мюсюлмани, каквито и проблеми да имат, там са били решавани от Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Джамия, глаголът джамия означава събиране. Джамията играе роля да събере хората, да се видят, да се поздравят, ако имат нужда да се подкрепят и да си дават кураж в пътя, който е пред тях, път, който е осеян с трудности, с изпитания и проблеми. Ако ние имаме един проблем тук и всички ние сме заедно, този проблем ще го преодолеем. Но ако ние се разпръснем из цяла навара, всеки самостоятелно, този проблем не че не може да го преодолеем, но ще го задълбочим и всеки ще затъва. Затова исляма идва да обедини и да сближи, да побратими мюсюлманите. И Расулуллах, когато построи джамията в Медина, побратими двете групи хора. Преселниците от Мекка, мухаджирин, с енсар в Медина. Онези мюсюлмани, които идват от Мекка, оставили са в Мекка дом, някое семейство, имущество, камили, оставили са всичко, избягали са само заради думата Ла илях илlallah, заради своят иман. Но онези в Медина си са местните. Има дом, има градина, има бизнес, има превозно средство, има семейство. Расулуллах предприе тази крачка, тази стъпка важна и ги стори побратими един меканец с един мединец. И първата вечер споменахме братството между Абдурахман ибн Ауф и Саад ибн Муаз или Саад ибн Убада. Когато каза: ей, братко, имам две градини, ще ти дам едната, имам две камили, ще ти дам едната, имам две съпруги, ще разведа едната, вземи ти. Представете си за какъв иман иде реч. Разбира се, ние днеска не може да стигнем имана на тези сахаби, но това е пример за нас. И каза Абдурахман ибн Ауф, ради Аллаху ан, Аллах да ти дава берекет в семейството, в съпругите, в градините, кажи ми само къде е пазар, аз ще се оправя. Но виждаме как те бяха готови на всичко за своите братя. От тук изградиха мини обществото в джамията, изградиха Медина, изградиха мюсюлманската държава и изградиха мюсюлманската общност. По-старите си спомняте, когато падна комунизма, първите преселници къде отидаха? В Турция. Защо? Защото намериха там верски братя, подкрепа и хората ги приеха. Днеска, когато нашите братя бягат от войни, Сирия, Палестина, Афганистан, къде бягат? Най-напред в Турция и съседни на тях страни. Там, където имат братя по религия. Защото Аллах Азза ва Джале дал в сърцето на мюсюлманина да има рахмет, да има милост, да обича своя брат заради Аллах, без значение от неговия цвят на кожата, от неговата красота и неговото социално положение. Аллах Азза ва Джале се обръща и казва в аят към всички вярващи: وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. И всички се придържайте здраво за въжето на Аллах и не се разделяйте. Въжето на Аллах си има предвид исляма, Корана. И не се разделяйте, защото разделението е пагубно. И историята го е доказала, за което ще споменем. Ако проследим, скъпи братя, назад във времето, във всяка една мюсюлманска империя
падението, унищожението е било поради това, че са живеели противоположно на аята. Когато са били братя, Аллах ги издига. Когато започне фурката, разделението, Аллах ги унижава. Ако щете, Багдад падна тази империя по причина на кой? На разделението и на предателите. Андалусия беше в разцвет, даваше на света технологии, наука, култура, но когато започнаха междуособиците, между братя и братовчеди, управници, започна разделението, Аллах Азза ва Джал даде какво? Упадък. Така беше с Османската империя. Това е закономерност, която Аллах Теала е заложил в всяко едно човечество. Този аят е изключително важен и Аллах го ниспослава заради двете арабски племена в Медина, Еус и Хазрач. Две племена, произлизащи от двама братя, водят битка, война помежду си 120 години заради една камила. Избиват се, тя убият, тя, другите отмъстят и 120 години си отмъщават. Расулуллах, когато дойде в Медина, той отново ги помири и ги стори да бъдат братя. Защото има една арабска поговорка, която и в българската литература има. Бях изяден, когато беше изяден и белият бик. Идва вълка, 3 вола пасат, бял, червен и черен, и казва на двата: ти си черен, силен, ти си червен, красив, оставете белия на мен, вас няма да ви закачам. Отиде и изяде белия бик. След време отиде и казва на черния: ти си черен, силен, здрав, остави червения, теб няма да закачам. И не го изяде. И когато дойде ред на третият и дойде вълка, той заплака и казва: укилито ли еуме и за укиле естеурул ебият. Аз бях изяден, още когато беше изяден белият бик. Разбира грешката, но вече е късно. Аллах Теала казва в тази случка по отношение на Еус и Хазрач, казва: وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Казва: спомнете си благодатта на Аллах върху вас, когато вие бяхте врагове един с друг и Аллах чрез пратеника сближи вашите сърца и станахте с неговият благодат братя по религия. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ. И преди това бяхте върху ръба на пропастта, в която има огън. След това казва Аллах Азза ва Джал: فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا. И той ви избави от тази пропаст. И Аллах ви разяснява на вас тези знамения, за да се напътите. Следователно, от този ед виждаме, всеки път, когато се настани разделение, омраза, дразни сред мюсюлманите, това е причина за упадък. Второто правило, казват учените, че най-връхната и най-здравата верска връзка е човек да обича заради Аллах и да ненавижда заради него. Често пъти ние обичаме заради даден пост, дадена облага, дадена позиция, но истинският иман се корени, когато човек обича заради Аллах и ненавижда заради Аллах. От тук можем да споменем, скъпи брати, че Аллах Теала наставлява човека и го приканва към този вид иман. Обичта към своя брат мюсюлманин. И казват: не може да се изправи нито ислямската общност, нито ислямското семейство, когато липсва верското братство между тях. Ислямската общност, скъпи брати, се гради върху обич, доверие, разбирателство и подкрепа. Често пъти
и ние в България, вие тук се отзовавате, има болен човек, някой има нужда, и когато този човек получи една такава подкрепа, усеща едно облегчение. От кое усеща тази подкрепа? От неговите верски братя. Тогава усеща силата на братството в исляма. Аллах Теаля казва в Коран Керим: „Ел-муъминуна вал-муъминат ба'духум аулия'у ба'д“. И вярващите мъже и вярващите жени едни на други са еулия, приближени, ближни, повеляват доброто и порицават злото. И накрая в аята казва: „Уляйка сайерхамухумуллах“. Този тип хора Аллах ще се смили над тях, Аллах ще ги помилва. Дори да имат индивидуални грехове, това няма да попречи на верското братство. Когато човек осъзнае тази идея, когато човек осъзнае тази верска връзка, тогава усеща силата на общността. Тогава усеща коража и усеща, че не е сам в този суров живот. И снощи или миналата вечер споменахме за жената, която е била прелюбодейка, но извършила постъпка, в предходните общности, казва Расулуллах, слезнала е в един кладенец в пустинята, напълнила в обувката вода, слага в устата, изкачва се и дава отвънка на едно куче, което е било много жадно и щяло да умре без вода. И казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: „Фашакар Аллаху лаха ва адхалаха ал-джанна“. Аллах и благодари за тази постъпка и я въведе в дженнета. От тук е важно да знаем, скъпи брати, че казват учените, ако тази жена е заслужила дженнет заради това, че е била от полза на едно животно, на едно куче, какво остава, когато ти си в полза на твоите братя по религия? Наградата е още по-голяма и още по-ценна пред Аллах азза ва джал. Расулуллах казва в достоверен хадис, предаден от Абу Хурейра, както един мъж се върви и вижда на пътя трън и го премахва с ниет да не би някой след него да се набуде. И казва Расулуллах, видях го как се гмурка в реките на дженнета заради тази добра постъпка. Да премахнеш нещо от пътя, което вреди на хората, това също е част от имана. Ако мюсюлманина не желая да се обуде неговият брат с един трън, какво остава за нещо повече? Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, вярващият за вярващия е като една стена, една крепост, и е шуббу ба'духу ба'да. Подкрепят се взаимно. Ако искаме да разберем тази подкрепа, ще погледнем към този зид. Както са захванати тухлите една за друга и хоризонтално, и вертикално, по същия начин Расулуллах олицетворява братството. Ако те не са подредени по този начин да се захващат, един ден те ще паднат. Но този тип строителство е по-здраво. По същия начин се олицетворява и верската връзка между мюсюлманите. Другата точка, която споменават, другото правило, всеки път, когато надделее материалната страна в човешкото съзнание, казват, братството намалява. Тоест, когато човек бъде потопен в земните страсти, облаги, привилегии, тогава често забравя за своя брат по религия. Какво ще рече това? Всички ние сме свидетели как днес много от хората предпочита да бъде самостоятелен. Не иска гости, не иска ангажименти, иска след работа да се е само в тях пред телевизора. А когато се върнем назад във времето, ще видим какво? При по-възрастните, зимно време сбирки,
мъжете, жените, децата. Така се заздравява и семейния род, и верското братство. Но днеска младият човек стои пред телефона и пак ли ще имаме гостя? Заключи, аз не искам. Това е действителността. Когато мюсюлманите се посещават, това увеличава връзката и обичта между тях. Когато се отчуждят, всеки влиза в своя свят, в своята чарупка и всеки започва да си живее исляма, ако го живее, разбира се, така както му изнася и както е угодно на него. Но когато е със своите брати, те са един вид корекция за него. Ако сбърка някъде, вика го и казва: брат, тук малко си залитнал, тук не беше прав. Тоест мюсюлманинът е огледало за своя брат мюсюлманин, както казва Мухаммед салалаху алейхи ва салям. Другото правило, което споменават учените, че на верското братство не може да влияе нито род, нито етнос, абсолютно нищо. Тоест верското братство е най-силно от всичко и казват учените, не му влияят нито езически обичаи, нито географски ширини. И казват, мюсюлманина в Китай е брат на мюсюлманина в Мароко. Мюсюлманина, който живее на източния край на света, е брат на онзи, който живее на най-западната част на света. Защо? Защото Аллах Тяля, който ни сътвори, ни нарече помежду ни братя. Расулуллах салалаху алейхи ва салям, който е нашият пример и водач, ни нарича в много хадиси братя. И казват учените, затова е Буталиб. Забележете, е Буталиб, миджото на пратеника. Гледаше го, подкрепеше го, помагаше му финансово, беше до него в най-трудните моменти в Мекка, когато целият езически свят се стовари върху него. А миджа му е кръвен, но не му е брат. Ебу Лехеб също му е миджо. Той пък нещо повече беше враг на исляма и враг на пратеника. Расулуллах отива по Мекка да призовава, той отива с жена му след него и казва, оставете го, той е гадател, той е луд, той не е добре. Те не са му братя. На Расулуллах салалаху алейхи ва салям бяха братя кой? Забележете, Билял Хабеши, черен роб, Селман ел-Фариси, персиец, Сухейл ер-Руми, византиец. Но тяхното братство беше заради имана. Има ли иман? Има братство. Няма ли иман? Няма братство. Защото времето, скъпи братя, или братството не се влияе нито от несеп, родословие, нито от племе, нито от дадена традиция. Ако си спомняте, има една случка между двама сахаби, Билял Хабеши и Абу Зер. Когато Абу Зер го наделя част от невежеските традиции и нарече Билял син на черна жена. Обиди го и каза, ти си негър. Двама мюсюлмани. Когато това стигна до ушите на пратеника салалаху алейхи ва салям, казва, Абу Зер, все още в теб има черти от невежеството. Нема го порица на майка му, порица го на неговия цвят. Кой му е дал цвета? Аллах Тяля. На теб е дал бял, на теб е червен, на теб жълт, на другия черен. Нема го порицаваш за цвета на кожата. Тогава Абу Зер радиаллаху анху съзна грешката си. Вижте, мъжете, когато има иман, отива пред къщата на Билял Хабеши, ляга пред прага на вратата и се слага главата. Идва Билял и казва, няма да си дигна, Абу Зер казва, няма да си вдигна главата от тук, докато Билял не стъпи върху нея, заради това, че го обидих. Билял може да го настъпи, да си вземе правото, но той постъпа още по-достойно. Вдигна го и казва, братко, тези глави са за целуване, а не за тъпчене. От тук виждаме прошката в исляма. Един велик пример. Днеска ние се кланяме години наред
Ахмед не говори на Хюсейн с години. Защо? Че вънка са заспорили за футбол. Или малко нещо му е казал зад гърба. Дори се стига до там, казва, с него ще се разправяме на ахирета. Субханаллах. За една дума, ако знаеш какво е на ахирета, изобщо няма да споменеш думата. Мюсюлманина е прощаващ, извиняващ. Казва Аллах Тяли, извинявайте, не искате ли Аллах да ви извини? Този ед слиза кога? Когато един човек на име Мистах клевети Айша в случката, когато закъснява с кафе, че е извършила прелюбодеяние. Мистах е братовчет на Ебу Бекър и е беден. Ебу Бекър го финансира, спонсорира през целия му живот, му помага. Накрая той му сервира, разпространява в Медина клевета за неговата дъщеря. Ебу Бекър е човек, натъжи се и каза от днес нататък, няма да му давам садака. Слиза аят от Аллах Тяля, извинявайте, не искате ли Аллах да извини и вас? И Ебу Бекър отново започна да си помага на този братовчет, който имаше нужда от средства. Казват учените, дори да бъде роб, щом е мюсюлманин, той е твой брат. Обичай го заради Аллах. Нахрани го от твоята храна. Облечи го от твоите дрехи и когато, казва Расулуллах, и когато му повериш, заповядаш някаква работа и тя му е тежка, помогни му и в работата. Вижте, Аллах Азza ва Джал как дава право на всеки един, без значение роб, черен, беден, щом казва ля илях илlallah, той има стойност пред Аллах на ахирета. Казва пратеника салаллаху алейхи ва салям в това отношение, критикувайки расизмът, и казва, всички вие сте от Адем, алейхи салям, а Адем е от пръс. И няма превъзходство на арабина над неарабина. И няма превъзходство за белия над черния. При Аллах Тяля критерият е какво? Теква, боязън. Дух Хадис казва, Аллах не гледа към вашите лица, нито към вашите тела, фитнес, яки, красиви, казва, гледа към вашите сърца и вашите дела. При Аллах критерия на ахирета е имана и делата, а не тялото и снагата, защото един ден тя изгнива в гроба и няма стойност. Верското братство, скъпи братя, в личен план, когато човек иска да изпъкне или иска да се възползва от верското братство, исляма го критикува. Обичам Ибрахим не заради това, че е мюсюлманин, а заради това, че е на някакъв кос. Ще показвам братство, ще показвам добри отношения, за да може да се възползвам от неговото положение. Не. Казва Абдуллах ибн Аббас, вижте сахабин още на времето, Лакад сара ексеру муахатун нас елио аля умури дуния. Много, казва, днес от братските отношения между хората са изградени върху земни блага и земни ползи. Казва го кога? Преди 1400 години. Ако Абдуллах ибн Аббас живее сред нас, какво ли би казал? Нищо не може, скъпи брати, не трябва да проваля верското братство. Когато едно братство е истинско заради Аллах, той не прекъсва никога. Ахмед и Ибрахим се обичат заради Аллах. Единия умира, измиват го, кефиносват го, носят го към гроба, кланят му джаназе намаз, погрибат го. Ти си присъствал на всички тези процеси. Нещо повече, след неговото заминаване връзката не прекъсва, а ти като мюсюлманин какво? Дигаш ръцете и казваш, я Раби, опрости му, я Раби, дай му джанет, я Раби, смили се над него. Въпреки че той е заминал от дюнята, вашата връзка, когато е била заради Аллах, тя не прекъсва, а тя продължава.
В аята Аллах Тяля ни дава подобен пример и казва: وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ, и онези, които дойдоха след тях, т.е. след сахаба, след табин, след най-достойните поколения, какво казват? Раббана гфир лана, я Раби, опрости на нас, وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Всеки мюсюлманин казва: я Раби, опрости на нас, на мен и на нашите братя, които бяха преди нас, вярващите. Ние не ги познаваме, но правим дуа за тях. Някой виждал ли е Омар Мухтар? Никой. Някой виждал ли е Саляхуддин Аюби? Никой. Някой виждал ли е имам Бухари? Никой. Имам Куртуби, Табари, който щете да е. Ние не ги сме виждали. Сахаба също. Но няма ден ние да не кажем Аллах да е доволен от тях, я Раби, опрости на тях. Защо? Защото те са жертвали своят живот, своето време, своите средства да съхранят религията и науката и да я предадат на идните поколения да достигне до нас. Както не са напознавали, така и ние правим дуа към Аллах Азза ва Джал да им опрости, въпреки че не ги познаваме. Минали са между нас и тях 1000 години. Но виждаме ползите и превъзходството на този вид кръвно братство. Това са основните критерии, които религията залага за братството. Има някои второстепенни, които ще споменем, които засилват връзката между мюсюлманите. Казват учените: обичта към твоя брат трябва да бъде само единствено заради Аллах, заради нищо друго. И казва Расулуллах: 3 неща, в които се съдържат, ще усети сладостта на вярата. Кои са тези 3? Казва: мен кана Аллаху ва расулуху ахаббу илейхи миммен силахума. При онзи, при който Аллах и пратеника са най-обичаните. Тоест, ако в твоето сърце най-голямата обич получават Аллах и неговият пратеник, това е признак за иман. След това казва: и да обича човек за нищо друго, освен заради Аллах. Тоест да го обичаш този човек за това, че е мюсюлманин. Да го обичаш заради това, че казва ля иляха илlallah и заради това, че е с тебе на сафа. Без значение дали е богат или беден, красив, грозен, черен, бял и така нататък. Твоята обич трябва да бъде ръководена от имана. И накрая казва: и да не желая този човек да се завръща в неверието, след като Аллах го е напътил, така както не желая да бъде хвърлен в джаханемският огън. Другото важно нещо е да обичаме за тях това, което обичаме за себе си. Имаме ли го това в нас? Купил съм си хубава кола, я Раби, дай на него същото. Купих си дом, я Раби, дай на него същия, дай на него по-хубаво. Но това е за земни дела. По-важното е за ахирета. Казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям: ла ю'мину ахадукум хатта юхиббе ли ахихи ма юхиббу ли нефсихи. Никой няма да се здобие с пълен иман, докато не заобича за своя брат това, което обича за себе си. Този хадис автоматично изтрива и премахва от нас кое? Завистта. Аллах Тяля, когато са били в корема на нашите майки, на всеки един по-отделно е отредил на факъта, препитанието, колко ще бъде. Аллах е отредил на Мехмед 5 милиона през неговия живот. На мен е отредил 100 000. В момента, в който аз започна да му завиждам, това показва една моя вътрешна борба и недоволство срещу Аллах, че е дал на него много, на мен малко. Имана казва: никой не ще да повярва истински. Расулуллах казва: докато не заобича за своя брат това, което обича за себе си. Но земната обич, скъпи брати, тя е минимална, тя е временна. Ние обичаме най-вече за нас какво? Дженнета. Аллах да ни избави от огъня и да ни въведе в дженнета. Ако обичаме това за нас, трябва да го обичаме и за нашите братя. Грешно е да кажем: елхамдулилlah,
Аз съм тук и съм на пътя, няма оттатък какво знаят. Не. Твоята вяра те кара да обичаш напътства и за тях. Да си загрижен за твоите братя, сестри, комши, приятели, братовчеди. Няма ли да ти бъде жално на ахирета ти да влизаш в дженета, да видиш как той слиза в огъня? Това е истинската обич. Първите години, когато идвахме 2013 или 2012, не си спомням, в Сан Хорхе на лекцията бяха 15-20 човека. Алхамдулилlah, сега са тук над 100 или колко. Това какво говори? Че онези хора, които са били там, са били загрижени. Тук има една общност от няколко хиляди мюсюлмани от България и заради това, че всеки един, който е бил там, казва, трябва да покани моя приятел, трябва да каже нещо на моя брат, на моя братовчет. И лека по лека те са били какво? Причина да дойдат и други хора. Така трябва да бъдете всички, които сте тук. Да обичаш дженнет за твоя брат. Както обичаш за него щастие на дунята. Този хадис, скъпи брати, ни отваря хоризонти и ни задава истинската загриженост и обич между мюсюлманите. След това казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям в хадис, пак от Абу Хурейра, правото на мюсюлманин на другия мюсюлманин са 6. Когато го срещне да го поздрави, когато бъде поканен да му се отзове на поканата, когато се разболее да го посети, когато има нужда да му помогне, когато почине да го изпрати. Това са всичко задължения между мюсюлманите. Когато го срещнеш да го поздравиш, оттам започва и връзката. Селямът е изключително важен. Еселяму алейкум. На днята има хиляди поздрави. Кетал, метал, хело, насъл съм, имен съм, мерава. Но универсалният поздрав между мюсюлманите е какво? Еселяму алейкум. Аллах Тяля, когато сътвори Адем алейхи салям в дженнета, първият поздрав беше между Адем и мелейкетата Еселяму алейкум. Когато на съдния ден мюсюлманите влизат в дженнета, мелейкетата, стоейки на вратите, ще казват Еселяму алейкум, влизайте. И казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, няма да влезнете в дженнета, докато не се заобичате. Няма дженнет. Казва да ви насочили към дело, ако вие го прилагате, ще се заобичате. Казват сахаба, дай Расулуллах, казва ефшу селяме бейнакум. Започнете да си давате между вас селям и това ще ви заздрави. И тук, когато идем в другата джамия, гледаш има от Марокко, Алжир, Африка, между всички нас поздрава такъв е салям алейкум. И затова получаваме и награда. Учените казват, първият хадис, който Расулуллах изрича в Медина след преселението, Я июхен насу, ефшу саляма, ва етаиму таама, ва селюл архама, ва саллю биллейли, ва насу нияма. Казва и вие хора, започнете да се поздравявате, да си давате селям, започнете да давате храна на нуждаещите се, започнете да възобновявате роднинските връзки и казва и кланяйте през нощта, докато хората спят, т.е. на филе намаз. Какъв е резултат, я Расулуллах? Казва тедхулул дженнете бисселяме. Ако вие извършвате тези неща, ще влезнете в дженнета с мир и с селям. И казва Расулуллах, първият достоен човек между двамата е онзи, който първ започне с селяма. Двама човека се сърдят, мюсюлмани, не си говорят ден, два, три за нещо минимално. Хем са в обратна посока и нещо повече. И то са кланя, и то са кланя. Техните дела вървят нагоре, вървят и спират до облаците. Казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, всеки понеделник и четвъртък се издигат делата на мюсюлманите и се приемат при Аллах. И казва Аллах, казва, освен онези двамата скараните, оставете ги, докато не се подобрят. И казва Расулуллах, по-достойно от двамата, който първи подаде ръка и първи
поздрави с селям. Селямът е изключително важен, скъпи братя. И казват учените, преди кайметския ден, когато наближи каймет, селямът ще се дава алел марифа, само на познати. Познаваш някой, даваш му селям. Не го познаваш, не му даваш селям. Това от кое? От кайметските признаци. Спомнях се един наш учител в университета, точно този хадис ни разказваше, че ще дойде време, когато селям ще се дава само на познати. Казва, реших, като излезна от дома си, от къщата и вървя към джамията по улицата, който познавам, който не познавам, да давам селям. И при много от хората, когато учи и ми казвам салям алейкум, той ме гледа очудено, отвръща алейкум салям и очаква да търси нещо от него. Виж, и това вече днес го има. Иди при един непознат човек и кажеш салям алейкум, усмихни му се, той веднага очаква, че ще търсиш нещо от него. Расулуллах казва, давайте си селям между вас, това ще породи обич, а тази обич ще ви вкара в дженнета. Когато те покани мюсюлманин, си длъжен да се отзовеш на поканата. При едно условие обаче, в тази покана да няма харам. Родил ти са дете, каниш близки приятели, заповядайте у нас, обаче на масата има огнено питие, има харам храна. Като мюсюлманин си длъжен да се отзовеш на поканата, но ако има нещо, което е харам, тогава нямаш право. Иначе си длъжен да отидеш. Другото нещо, което се поражда в верската връзка, търсенето на съвет. Винаги мюсюлманите трябва да се съветват за всичко. И за земни дела, и за ахиретски. Защото казва Расулуллах едино насиха. Религията е искрено наставление, истински съвети между хората. Ти си изгорял някъде, от твоя брат ти потърси съвет, казваш там не отивай, там ще прецакат. Мен ме излъгаха в този сервис, не ходите там. Това е съвет искрен. Другия съвет да му кажеш, там пътя за джехенема, не ходи там. Днес какъв лав има или каква фраза? Старите хора, като го видиш, че ряката го носи, бутай го да върви. Не, това е против исляма. Вода му тоягата и го дръпне от кълта. Другата причина, която поражда братство, е задължение между хората, когато човек кихне, е длъжен да каже Алхамдулилях. Защото по времето на кихане сърцето спира за секунди и отново започва да работи. Човек казва Алхамдулилях. Който го чуе да каже Ярхамук Аллах, Аллах да се смели над тебе, а не фразата айде на здраве. Да го посетим, когато е болен. Изключително важен момент в заздравяването на братските отношения. Аллах Тяля при живота на хората дава изпитания и с хубаво, и с лошо. Едно от изпитанията е болестта. И мюсюлманинът е длъжен да посети своят брат мюсюлманин, когато е болен. Дори тази зияра, това посещение си има конкретика, етика на посещение. Вижте, исляма и това разглежда. Отиваш, взел си му нещо, храна или подарък, влизаш, поздравяваш го, питаш го как му е положението, даваш му кураж, че Аллах ще му даде здраве, ще го здравее, правиш дуа за него и не се застояваш много. Има хора, отиде уж да посети свой брат, как си в операцията. Чух там, че двама ги са изписали. Ти вместо да му дадеш кураж, ти го мърляваш още повече. Да му дадеш кураж, да засилиш убеждението му в Аллах, че Аллах е онзи, който дава лечението и който вдига болестта. На съдния ден Аллах Тяля ще каже на човек: ей, мой раб, разболях се и не ме посети. Казва: я Раби, ти си най-великият, ти си Твореца, как ти ще се разболееш?
Тогава казва, моят раб еди кой си се разболя на джунята, а ти не го посети. Посещението между мюсюлманите в положение на болест е едно от добрите дела на мюсюлманите. След това казват учените да го изпратиш, когато си замине от този свят. Също важна стъпка. Когато почине мюсюлманин твой брат, трябва да се стремиш да отидеш на джаназето. И не само да отидеш, да вземеш абдес, да влезнеш в джамията с джамаите, да му кланеш джаназе намаз, това е уважение. И да го изпратиш до гроба, докато бъде погребан. Казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, който отиде да изпрати свой брат мюсюлманин и му кланя джаназето и присъства до края на погребението, пути беляху кира етани. Записват му се 2 кирата. Я Расулуллах, какво е това кират? Казва, колкото планината Ухуд, толкова награда. Вижте какъв благодат Аллах дава само на едно джаназе. Бях на джаназе в едно от нашите села. Ще го спомена Кочан, на стария Ходжа Раметлията Агу Идият. Пред къщата имаше много хора. Дигна се една дуа, направи се насихат. Тръгнахме оттам, една част се отделиха. Стигнахме до гробищата, наредихме да му кланяме джаназе намаз, повечето се отделиха. Казвам на Изет, защо? Няма абдес тук така. Добре, ти си отделил този ден, уважил си този човек, изпращаш го до последният му път към ахирета, вземи и ти абдес. Застани на този намаз, защото утре ти ще бъдеш на този камък. Арабите казват, хамилюл джаназите лиом, мехмулю нагаден. Носещия днес катабуте джаназето, утре той ще бъде носен. Отделил си време, иди до края на джаназето. Виж когато го погребат, виж къде отива. Това ще ти припомни, че утре и теб ще сложат там. Когато си припомниш, че утре ще бъдеш там, тогава човек ще си направи ревизия, анализ на делата и ще направи крачка към промяната. Може би наближава времето за яйце. Има още малко, ако позволите да довършим. Да отправяме дуа за тях. Да не мислиме лоши помисли. Мюсюлманина никога не трябва да има лошо мнение за мюсюлманите. Казва Аллах Тяля в Коран Керим: Я айюхиллазина амену иджтенибу кесиран минез-занни. Ей, вие, които сте повярвали, много се предпазвайте от предразсъдъка, преднамереността към своя брат и не бе'адъл-занни исм. Защото много често този предразсъдък е грех. Винаги човека трябва да гледа с добро око на неговия брат мюсюлманин. Не, че когато върши грех да го защити, не. Но винаги трябва да имаш едно добро намерение към твоя брат от мюсюлманите. Да търсим за него извинения също е изключително важно. Често пъти ние сме съдници. Идва при нас намръщен или тръшка вратата и ние след него започваме да го псуваме, да говорим зад него. Но не му знаем положението в къщи. Може да има болен човек, може нещо да се случило, може да е натъжен, да бърза за някъде. Ние предварително бързаме да му лепнем етикета. Търси извинения за него. Не го подозирай. Усама ибн Зейд на една от битките дига меча срещу един от враговете и другия човек казва ля илях илаллах, обаче той го убива. Когато стига това до ушите на практика, казва Усама, нима го уби след като каза ля илях илаллах? Казва я Расулаллах, той го казва от страх. Казва Усама, ти разтвори ли му гърдите да виждаш дали от страх? Преднамереността не трябва да бъде водеща в живота на мюсюлманина. В Сахих сборника един от сахабите Мигдат ибн Есвед казва: Я Расулаллах, ако на битката един неверник ми отреже ръката
и след това приеме исляма, трябва ли аз да си върна това? Да си отмъстя или да го убия? Казва не. Казва защо? Казва, защото ти ще станеш като него в началното му положение. След като е изрекал шахадет, той вече е твой брат. Посещението, което е между мюсюлманите, което е изключително важно, предизвиква какво? Обичта на Аллах. Аллах Тяля казва, заслужила моята обич онези двамата, които се обичат заради мен. И казва Расулуллах в предишните общности, един човек е отишъл да посети свой брат мюсюлманин в друго населено място и идва мелейкет на пътя му под формата на човек и казва, ей фулян, ей филянкиши, къде си тръгнал? Казва, отивам да посетя мой брат в другото село заради Аллах. Казва, Аллах, само заради Аллах ли си отишъл? Или имаш някаква работа? И покрай това ще видиш, не оказва, не станал съм от къщи и съм отишъл само заради това, защото го обичам заради Аллах. Тогава казва, аз съм мелейке, изпратен от Аллах и се зарадвай, че Аллах те обича заради постъпката ти, която ти си извършил. Другото нещо, което е почита уважението към госта, също заздравява братските отношения. Казва Расулуллах, който вярва в Аллах и в съдния ден, нека да почита своят гост. Разбира се, има още много какво да се говори, но в заключение искам да спомена ползите от братството. Първата полза, че братството дава кураж и полза за всеки един от нас. Защото когато имаме праведен брат мюсюлманин и развален, от един има полза, от други има вреда. Казва Расулуллах, меселюл джелису салих, примера с добрият другар, добрият приятел е както онзи, който продава миск, парфюми. Ако ти всеки ден се въртиш покрай човек в магазин, който продава парфюми, аромати, казва Расулуллах, или ще ти подари едно шишенце парфюм, или от ароматите ще се напоят твоите дрехи. Имаш полза в двата варианта. Казва, но примера с лошия другар е сякаш си при един ковач, който работи днес цял ден желязо. Казва, ако си целият ден при него, или с нагорещеното желязо ще изгори твоите дрехи, или от пепела и пушъка ще се опушат твоите дрехи. По същия начин е праведният брат мюсюлманин за мюсюлманите. Втората полза, че братството е причина за опрощение на грехове. На ахирета Аллах Тяля казва в аят Ел-ехилляу йауме изин ба'духум ли ба'дин аду иллел муттакин. Казва, приятелите на съдния ден ще бъдат врагове едни на други. Днеска има клуб на спортистите, клуб на мотористите, клуб на ловджиите, клуб на рибарите, клуб на иманярите. Сега са постоянно през целия си живот са заедно, тяхното хоби ги събира и казва, на съдния ден те ще бъдат врагове един срещу друг. Или лел муттакин, освен богобоязливите, те няма да бъдат врагове. И казва Аллах Тяля, я ибади ла хауфун алейкум, ва ла ентум техзанун. На този тип хора Аллах ще каже на ахирета, ей мои раби, за вас днеска няма да има страх и вие няма да тъжите. Онази група обаче, които ги е събирал спорта, риболова, каквото ще не ги е събирал Аллах, на съдния ден ще бъдат врагове. Защото на тази сбирка какво казва? Айде ти, давай сега ти какъв мъж се, дай сега по една, дай по две. И на ахирета Аллах Тяля казва в Корана, този тип хора ще казват, я лейтени лем етехис фулянен халиля. Де да не бях взимал филян кишията за приятел. Онзи, който ме подстрекаваше към чашата, онзи, който ме подстрекаваше към харама, онзи, който ме отдалечаваше от намаза, де да не го бях вземал за приятел. И те ще станат врагове. Казва Хазрети Али, увеличавайте вашите братя на земния живот, увеличайте вашите приятели, те ще ви бъдат запас за ахирета. Какво означава това?
Когато човек увеличава своите приятели на дюнята заради Аллах, те ще му бъдат като един запас на ахирета. И споменава хадис, когато влезнат вярващите в дженнета, ще види, че някой от неговите приятели ги няма. Не му е достигнала една добрина, 2, 3, 5, влезнала първо в джехенема. Тогава ще кажат: я Раби, ихвана на нашите братя. С тях говеехме, с тях бяхме заедно, не ги виждаме в дженнета. Казва, техните грехове бяха повече, сега са в джехенема. Тогава ще кажат: я Раби, позволи ни да се застъпим за тях. Вижте ползата от братството и приятелството заради Аллах. Не само на дюнята, когато заминеш от този свят, ще прави дуа за теб и на ахирета, ако не те види с него в дженнета, ще каже: я Раби, позволи ми да се застъпя за Ахмед, Ибрахим, моите приятели. Аллах Тяля ще каже: отидете и изкарайте всички ваши приятели, които са имали иман в сърцето си, колкото дори да е синапено зърно. И тогава ще бъдат изкарани от джехенемския огън. Нещо повече, в дженнета този тип хора, които са се обичали заради Аллах, ще имат престоли от нур, от светлина и ще сядат облегнати един срещу друг. И Корана казва: ихванен аля сурурин мутакабилин. Тези хора ще бъдат и там братя, облегнати върху престоли един срещу друг. Сега, скъпи братя, когато чухме тези слова, думите на Аллах Азза ва Джал, думите на пратеника салаллаху алейхи ва салям, разбирайки ползата от верското братство, не подобава да се излезне от тази зала без да се направим халял. Не подобава да напуснем това място без да се прегърнем с нашите братя и да си простим онези дребни, тънки работи, които са били в нашето ежедневие през годините. Истинският мюсюлманин е извиняващ, който опрости и извини заради Аллах, Аллах Тяля ще извини него на съдния ден. Аллах Тяля да бъде доволен за търпението, Аллах Тяля да дари всички присъстващи брати и сестри с истински иман, да изтръгне ненавистта и злобата от нашите сърца, да ни стори истински братя по религия и да ни събира заедно в дженнета. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин.